историята. Там шарен без света, споменът ме вижда. Дядовата къща. Ено! Тодоро! Де сте, бъде? Да не ми викат хаджи Стамат Сидеров, ако не се надпушуват. Ено! Тодоро! Женска му работа. А ние сме решили грамотни да ги правим. Ено! Тодоро! Тук съм, тати! Тук съм, хаджи! Какво си се развикал от сутринта? Тук сте зет, все покушуват сходите. А тук велики работи сме решили да правим. Слушайте сега, гости ще имат. Гости! Але! Гостия! Варете се, попригледайте, да сварете по едно къде. А аз да видя какво пише в новата газета. Гости! Все гости каним нас, друго не знае, само гости! Гости! Ама, списаме, бебето ни изпиха, пък е криза. И гости! Я да видим какво пише в новата газета. Ето го! Искането на отците. Неофита и Илариона. Българският народ е твърде недоволен от гръцката църква, задето не взима под внимание желанието му. Затова ние отправяме към порта следващите искания. Първо искане. Трябва да им се даде особита църква, за да може да се отдели народът български. Второ искане. Да им се позволи да се печатат газета по езика. Трето искане. Трябва да се заменят гръцките владици с български. Четвърто искане. Трябва да има български дипломати в Цариград, които да са готови винаги да отправят към портите желанието на народа. Пето искане. Трябва портата да би позволила да се направят училища. Училища ни трябва. Ашко Усум, Аслани, Бамбашка челят са тези отци. Неофита и Илариона. Тати, водя дочи, тати! Добре дошли. Бено, дай едно бебе. Сядай качерали. Застане си и ти, брат Летюлев. А къде са братите Георгиевич? Никола е по търговски работи в Гръчко, а Сава в Влашко. Но и двамата считат за твърде потребно да се разпъне Варна за българските работи. Ти качерали се окачиля. Ти, брат Тюлев, си наясно с австрийските работи. Чиновник си. Братата Георгиевич вече знаят. Днес е потребно да решим важнейшия и любородния въпрос. Въпросът на българското школа. Днешното събрание прави много радостно впечатление. Давам причина да вярвам, че нашия български народ е тръгнал по пътя на просвещението. Който народ има наука, не изпада никога. Писмото, което дойде от Цариград, е внимава да се посвещение и църковното дело. Чети! Колкото султанските закони повеляват, колкото народи се нахождат в империята, свободно и благочинно да следват равенството. Затова ви питаме, желаете ли да уредите българска община във Варна? Чакаме да се отговорите по-братски и с нарочно подписано писмо да ни се отговори. Искрено братски следват подписи. Браус, да живей! Само преди месец Иларион Макариополски на Светото Възкресение, Цариградската черква, пропущи името на великият патриарх. Вместо него спомена султана на много елета. Цялата българска община Цариград биде доволна. Благополучието на един народ зависи от учението, защото децата да се възпитат и да се учат, разумява се. Ние като народ да вземем участие в общонародното дело. Иларион Макариополски пише: най-големите благодеяния, които прави човек за човека, са училищата, където се развива ума на човек. Имате къщи купени, които стоят празни, а селото ви има нужда от училище. Открийте една от тия къщи, произведите един даскал с 2-3 хиляди гроши годишно. Това по-голяма почва ще избрати, когато твоето име ще бъде написано в сърцата на децата. Трябва да се единение да сторим това, че до света да се отвори във Варна българска школа, толкова средено, колкото и детските. Вижте ме, гачки! Сузуй, маскара! Не биде! Но как като школските дела се висят? О, не, до народ. И всяка ден е в коняка в препашата. Къде си вие с кадията? Къде с такъв челяк да се понощиш? Тя заборвай, не може. Пак и малко сме.
няма 120 семейства във Варна. Спено, дай шкир! Нямаше гер кризе! Преди 10 дни опитахме, ама я нощ тези. Ни община и школа. Януш излезе, защото на Кантарма отидахме с владиката. А днес е друго лета. 1860 е. И мало е голямо при екипи по църковните дела. Ще искаме просба от Митхат Паша. Митю Серифа, Палилага. Ай днес като той идеал владиката митрополит Панарет ще дойдат на гости. Благоразумните и детелюбивите наши граждани ще се отзоват за училище. Но най-първо, наша българска община трябва да имаме. Масрав ще има, къща за школата трябва да наемем, учебници и даска. Учебници ще изпишем от Царград и Филибе, Жаня Христоданов и Аркадаш. И таблици за взаимоучителната метода ще прати. Братварят Пейко Пейнев има голяма къща, широка от тях. След като дъщерите му се задумиха, може пък и да иска да даде някак за училището. А за парите, спомоществователство всеобщо, всеки според лептата и занаята си. Тати, иди крепо на Сусмари, що не го посрещнеш? Влизай, Агия Деспоти Панарет. Тук сме се събирали Хаджирали Мавридов и бай Константин Тюлев. Все наши хора, лични, обати. На нова е лета, Кирчуле. На нова е лета. На моя лета. Какво е вас това събрание? Пено, дай на къде? Не, аз и вас. Сядай, Хаджия Деспоти. Ние сме се събрали днешни решения. Искаме и ние, своя си, българска школа. И защо ви на вашия път имате нас? Щем, Агия Деспоти, право си ние. Хачко Майо напише гаранциите и обещания от наша страна на всички поданици на моята империя. За Агия Деспоти за тяхната чест. А каква по-голяма чест от школа на родния език? Да, ама френският дипломат Проспер Горе в доклада си на Министерството на външните работи пише. Обективното погледната, Франция няма интерес да иска от портата да даде на българите онова, което би могло да им създаде от тях енергично национално чувство, да им даде ръководители, да свързят чрез едно местно духовенство тези разпръснати села, които едва се разпознават. Най-добрата стъпка, която би могла да се препоръча на портата, е да поддържа гръцкото духовенство в България. Но Магахан пише, почти няма българско село без училище. Училищата се издържат с доброволен данък, с които българите се самооблагат. Образованието е безплатно и всички, и бедни, и богати се ползват от него. Няма българско дете, което да не знае да чете и да пише. Процентът на грамотност в България е толкова, колкото в Англия и Франция. Може ли Агия Деспоти? Навсякъде няма българско училище, а във Варна да няма. Може ли? Не може така, Кириле. Не може така, Христомат. По какъв въпрос рано са върхлента? Челеби, едно предприятие започнахме да го запишем в книгите за регистрация. Искаме и ние, своя си, българска школа. Че не би совостта, която ми е дала Вселенската патриаршия. Сега чувства и отложен да се противопоставя. Чуварек, те са във Варна. Те са елински ефенди. Не разбират нашите деца гръчки. И дали сте едно? Румилет. Видите ли, едно сме, ама не до там. Друг език имаме ние, друго школа си искаме. Искате, ама няма. Чурваджи, и що ми трябва ще кажеш да правите? Киса по-голям ще. А парите са си ваши. О, гъзелка нам. Даска имате ли? Учен даско ще намерим, дето странство учи. А плата, колко гроша ще му е платите? 1000 на година. Някой друг каза дрехи и плати в тълпинци. Той повече от пайтунджията взима. И от чубана. А пайтунджията и чубана взиме лето на открито. Зато и те гадовете се грижат. Зопия гърса, даскават на толкова подаята, треви и децата им от друго се учат. Голям масрак ще. Ваша работа. Я да видим, що пише в най-старите закони. И софийските преписки от законите на Константин Юстилян, прилагани по български земи през 14-15 век. И тази заповед имаме от всички най-стара. Заповядане Господ Бог наш и светите апостоли. Във всеки град и всяко село училище да се гради. Както е добро и богоугодно дело,
да се въздигат светите църкви, така и това е богоугодно дело. Пред Бога и човека. И да не ги градим прости, но да ги градим високи и да ги укрепваме подобни на палаци. А за даскалите и учителите да им дава възнаграждение царят. За всяка година пълно възнаграждение. И дарове подобават да имат. Всеки според съприлежанието си. Ако за това царят и князът не промишлят и не се грижат за всичко, те ще бъдат виновни и ще дават ответ пред Бога. За това, защото ако учение няма, то каква е ползата от царството? Законите на Константин Юстиниан, прилагани по българско през 14-15 век. Ваша род, какви книги ще учи децата? Всеобща история, физика, ботаника, астрономия, за ребята с звезди. Хайде! Да живее Варненската община, да живее Варненското българско училище. Стълко коле! Днес, 11 мая, лета 1860, във Варна се образува българска училищна община с девиза "Съгласие дързо с успех". Съгласие дързо с успех! Ще хвърлим царовете на масата. Ти не можеш да цупите. Бено, Тодоро, дека са умите ергените. Тук сме, тук! Okay.